Ето ни отново. Решихме малко да се преместим. И понеже не че има аз какво да правя, но мама и самоинициатива да покара малко кемпо. Да, ръчната е хубава се сваля. Аз сега им дръж му да тръгнем. Дръж, че здраво, деца. Каска, който има да се сваля. Кола ни сложихте ли? Не. Дръж, че здраво, тръгнахме. Ето кръстичките. Ето много кътицата. Колко е красиво. По-далече да снимаш. Ето също е готово. Лето, какво правиш? Втора съм, дай. Бабото в камен само. Дръж сега какво си, дръж със здравото си. Ти си гледай пътя ти. И продължаваме шофирането вече 3 минути и 20 секунди караме. Мама се отпусна малко на седалката. Караме по един черен път. Създаваме се на гледката. А който шофира да си не гледа пъти.